Здравейте! Вие сте с Политическият влог. С мен Петър Димитров. След малко забавене, поради технологично дооборудване, вече сме отново тук. Надявам се да ме виждате и чувате по-добре от последното видео. Дано сте готови да започваме с днешната тема, а тя е Национална лотария, Васил Божков, Иван Гешев, държавата и последствията. Явно сме свидетели на конфликт между Васил Божков и някой от управлението на държавата. Вследствие на това, държавата активизира прокуратурата да атакува по всички фронтове Божков и фирмите му, за да излезе Гешев и да заяви, че той следва интересите на народа и изпълнява очакванията на хората да има някой в затвора от олигарците на прехода. Разбрахме, че има повдигнати разнородни обвинения срещу Божков, заедно с това конфискуваха няколко негови коли като веществено доказателство. Вероятно са такива, защото той се е возил в тях. Започна опис на артефактите, които притежава свързаната с Божков фондация Тракия. Започна и изземването им. Държавата реши да бъдат преместени в историческия музей, вероятно отново като веществени доказателства. Оттам обаче не скриха, че условията за съхранение не са на необходимото ниво, което означава, че престоят им там е опасен за ценните исторически предмети. А междувременно се появиха колажи в социалните мрежи, може би вследствие на тези действия. Ето един от тях. Но всички предприети действия, за които ви споменах, не са срещу управляващите, които са променяли закони и са си затваряли очите в интерес на Божков години наред, а отново се хвърля прах в очите на народа, че нещо се прави. За всичко това, както се сещате, най-вероятно държавата ще бъде осъдена в Страсбург и ще платим отново огромни суми от нашите джобове, които вместо да отидат за пенсии или детски надбавки, ще се озоват този път в джоба на Божков. Но детските надбавки в България са си достатъчни. 40 лева на месец, но да не се отклоняваме. Много хора имат да получават печалби от лотарийните игри и не знаят дали ще им бъдат изплатени, нито към кого да се обърнат. Вече има постове на тази тема, ето един от тях. На снимките се вижда, че билетът има печалба 500 лева, които Националната лотария отказва да изплати под претекст, че сметките им са запорирани. Потребителят твърди, че билетите продължават да се продават съвсем свободно. Питам аз, до кога ще продължава безхаберието на държавата спрямо гражданите? Май вече забравихме какво се случи, когато фалира застрахователна компания Олимпик. Изгоряха всички, които имаха сключени застрахователни полици с тях. И на управниците изобщо не им мигна окото. Няма как този фалит да е за сметка на хората, след като те са изправната страна. Въпреки това, след малък толеранс, Пътна полиция започна да глобява хората, които нямаха сключена нова гражданска отговорност. Къде в този случай остана гаранционният фонд? Къде беше държавата? Нямаше я. И сега я няма. Хората бяха принудени да сключат гражданска отговорност втори път за един и същ период, а малки фирми, които имат по 5-6 автомобила с застраховка автокаско, загубиха по 4-5 хиляди лева всяка. Сега се получава нещо подобно. Разликата е, че хората са платили само по 5 или 10 лева за билет от лотарията. Оказва се, че печелят, но няма откъде да си вземат парите. Няма кой да им ги изплати. И държавата пак я няма. Независимо каква е лотарията, хората не са ли в правото си? Щом държавата е издава лиценз и подобна лотария е имало, то кой трябва да е отговорен, след като Министерски съвет отнема лиценза на фирмата? Най-правилно би било в момента на отнемане на лиценза, освен гръмки приказки и акции на прокуратурата, да се каже и как ще се получат печалбите от хората. Държавата да осигури пари от запорираните сметки на лотарията, от които да се изплащат печалбите. Все още не знаем какво се случва с търговците, които са заредили и платили количества билети от лотарията. По предварителни данни, стойността на билетите, които остават в търговците, е около 40 милиона лева. И тези пари
пак ли ще бъдат за сметка на хората, които развиват някакъв бизнес? Позицията на Министерство на финансите към момента и на счетоводителя Горанов е, че това са частноправни взаимоотношения и всеки може сам да си търси права. А това, че се стигна до тук в следствие на действията на държавата, няма никакво значение. Ако имаше срок от 3 месеца, в който да се продават билети и изплащат печалби, преди да влезе в сила забраната, може би щеше да е по-разумен вариант, но парламента се отказа от този срок и реши веднага да се забрани продажбата на билети. С други думи, какво казва държавата на бизнеса? Еми да не сте ги купували, оправете се. Знаете ли, току-що за пореден път достигнах до един извод. Последното нещо, за което се интересуват държавата и управляващите, е народа и малкия бизнес. Интересно обаче, кой активира? Кой натисна бутона на Валери Симеонов да повдигне темата за отнемане на лиценза на частните лотари? Кой чрез Симеонов активизира Гешев, да атакува Бошков? Въпреки че Симеонов добре си играе ролята, все едно това е негова инициатива. Вие как мислите? Споделете в коментарите. Възможно е пък да е някой, който има нужда от реабилитиране на Симеонов в политиката. Възможно е да сме видели името му на билборд скоро. Уважаеми управляващи, народът е жаден за справедливост и не мисля, че я открива в тези действия. Понеже споменах Симеонов, нека си припомним кой всъщност беше Валери Симеонов. Този закон беше започнат като опит да се угоди на една група кресливи жени, които спекулираха с децата си, манипулираха обществото, изкарвайки на пеки на дъжд те уж болни деца, без грам майчинско чувство, грижа за тях, просто ги използваха по най-безсъвестен начин като инструмент за постигане на техните чисто материални цели. Брей, какви кресливи жени! С едни такива уж болни деца, забогатяха тези кресливи жени. Още малко и ще си направят фирма за строеж на някоя ограда по границата, а може би и ще си построят хотел, в който да спят военните, които пазят границата, и работниците, които стоят оградата. Дойде ми много припомняне кой е Валери Симеонов. Аз ще го помня, дано и вие не забравите. Нека да поговорим и за една новина, която не мога да подмина. Министър-председателят Бойко Борисов се съгласи на следващите избори да има машинно гласуване. Прекрасно, чудесно, почти невероятно. Може би вече ще влезем в 21 век. Но не и Перник. Там няма вода. Но да не се отклоняваме. Трябва да отбележим обаче, че в закона е предвидено машинно гласуване и към момента. Но премиерът явно е над закона. И щом той благоволи да има машинно гласуване, със сигурност ще го има. Всъщност, сигурност и България са малко несъвместими думи. Но искам да кажа, че съм участвал в изборни комисии. Виждал съм некадърността на участниците в така наречената комисия, където всеки от нас отива да гласува. Виждал съм и опита за фалшификация на изборния процес, което не е тайна за никого. И точно за това съм лично убеден, че трябва да има машинно гласуване. Но ако се окаже, че не могат да намерят машини, или няма пари за машини, или депутатите решат за пореден път да не се съобразят с волята на народа, ще можете да ме намерите някъде около сградата на Народното събрание, където ще бъда, за да изразя гражданската си позиция. Ще спрем до тук. Харесайте видеото, абонирайте се за YouTube канала, натиснете и камбанката, за да не пропуснете следващото видео. Благодаря ви и довиждане!